Нека се помолим. Велики Татко, нашето бесен, колко много сме ти благодарни, че си ни опазил пред цялата седмица, че отново ни доведе тук в молитвения ти дом. Сега те моля, мили Татко, да докосне всяко едно сърце, да ни храниш така, както ти знаеш. Но те моля, мили Татко, помогни на брата, който ще вземе участие. Моля те, дай му сили, дай му мъдрост, как да отговаря, мили Татко. Слава и чест да бъде на Тебе от сега и до вечността. Амин. Уважаеми приятели, любезни сестри и братя, радостно ни е, че и тази събота имаме дете, което чака да бъде благословено в името на Исус Христос. По Божия воля и Негово нареждане, Бог остави това като важно нещо за всяко семейство, всяко новородено дете да бъде представено пред Господа Бога. Затова ние трябва да знаем като Негов народ, че не е напразно идването ни при Бога и в Неговото присъствие. Искам да питам семейството, минал ли е старешина във вашия дом? Знаете ли какво означава детето да бъде благословено? Амин! Обещавате ли пред Бога и пред себе си и пред нас, че никога няма да спирате това дете да идва на църква? Амин! Скъпи приятели, брати и сестри, без да ми обещаете на глас, отново само напомням, че църквата не трябва да приемаме формално тези неща, които преживяваме тук, но да се включим активно и да бъдем полезни с каквото можем на това семейство да възпитава детето си в пътят на Господа Исуса Христа. Затова никога не забравяйте, че всяко новородено дете трябва да бъде издигнато пред Господ и представено пред Него. Това ще направим днес и ние. Моля всички да се справим. Брат Зафир да дойде тук, не го виждам. Тука си. Заповядай, братко. Господи небесен, благослови, моля те, малкият Стоян. Нека това малко агънце, Господи, бъде прикрепено и присъединено към голямото стадо на Твоят народ. Благослови това дете според милостта Ти, Татко мой. Дал си му живот, моля Те, дай му и ръководството в живота. Боже, подари му сърце, което да обича истината. Помогни, Господи, покрай него да бъдат благословени родителите, за да може там, където ще расте, да култивира доброто в себе си и да приеме винаги да бъде послушно дете, което ще радва деца, ще радва Господи всички родители, ще радва и децата, с които ще общува. Ето в Твоите ръце оставяме това малко детенце. Боже, паси го от болестите на този свят. Боже, подари му живот и здраве. Татко моя, щом дойдеш от небето, помогни да намериш в него доброта и вяра, истинска подчинена на Тебе и на волята Ти. Чрез Христовата жертва, благослови детето, Господи, и помогни, когато дойдеш, всички да бъдат спасени. Чрез Христовата жертва те моля за това. Амин. Бог да ви благослови заедно с бебето ви. Сега каня брат Сашо, старейшина на църквата, който ще поднесе поздрав. Честито казвам на моето семейство и радвам се, че сте решили да благословите малкия Стоян в Божия дом и да го предадете в Божите ръце. Бог да ви благослови изобилно и не забравяйте това, което сте обещали пред Бога. И искам да ви поздравя с един стих, който се намира в Притчи, 22 глава, 6 стих. Възпитавай детето от рано в подходящия за него път и не ще се отклони от него, дори когато старе. Бог да ви благослови още един път, казвам. Амин. Скъпи родители, това, което ще поднесе старешнята, е много важно. Пазете го, представете го пред детето, когато порасне, но никога не забравяйте своят ангажимент. Първите 7 години са много важни за възпитанието на това дете. За нашето време бяха 7, сега за тези, които вече са новодошлите в този свят, са 3 години. Първите 3 години, те са вече толкова напред децата с материала,
че много ни е трудно да смогнем даже. Бог да ви благослови детенцето и не забравяйте всяко нещо, което това дете ще култивира и ще се учи от него, ще бъде собственият ви пример и съвети, които вие ще му дадете. Затова нека да прославим Божието име за вашият подарък. Естествено, сега да поднесем хвала и благодарност на Бога за неговата милост към вас. Моля нашият хор да бъдат тези, които ще поднасят този поздрав пред Бога, както и пред вас. И нещо важно, не забравяйте, най-скъпото, което може да дадете на вашето дете, е вярата в Господа Исуса Христа. Правете го и никога няма да съжалявате. Спойте.
Веднъж ви казвам, наистина е един величествен Бог, който страда и умря за нас, защото много ни обича. Искам да започна с един стих от Библията, след който ще пусна едно клипче. И да направиш завеса от синьо, мораво, червено, препреден висон, изкусно изработена, да я направиш с херовими и да я окачиш с златни куки на четирите обковани с злато стълба. От акациево дърво, който да стоят на четирите стълбени подложки. Под куките да окачиш завесата, да внесеш там отвътре завесата, ковчега на свидетелството, така че завесата да ви отделя святото място от пресвятото. Пуснете клипчето, което трае около една минутка. Тук виждате, че сам грешника как води жертвата, която трябва да принесе за себе си. За това, че той е грешен и трябваше някой да умре. Още в старозаветно време Бог постановява една жертвена система. Ето вижте, свещеника оглежда жертвата. Вижте какво се случва. Грехът преминава от грешника и животното се натоварва с греха на грешника. Грешника е чист, но някой трябваше да пострада, невинно животно, което не подозира дори ще бъде заклано в момента. Вече виждате нещата, които се случват. Свещеника трябваше да извърши ритуалите, но излиза и дъгата, която показва, че обещаното желание за връщането на Христос, че смъртта на Христос е нещо величествено. Благодаря ви. Винаги, когато не знам за какво така, когато разглеждам начините, които в старозаветно време церемониите и службите в светилището ме е карало да изтръпвам. Буквално. Един величествен Бог, който в лицето на Исус Христос прави всичко възможно, грешника да бъде чист и свят пред Него. Моята завеса е озаглавена, моята проповед е озаглавена раздраната завеса. Искам да прочета стиховете, след което ще продължим. А Исус, като извика със силен глас, предаде дух и ето завеста на храма се раздра на две отгоре додолу. Защо в старозаветно време или службите в светилището са изисквали толкова много принадлежности? Задавате ли си въпрос? Трябва да има жертва, сутрешна, вечерна. Грешника трябваше да принася за себе си и сутрин, и вечер. Както видяхте, първосвещеника преглежда жертвата, едногодишно агне, без недостатък, а пък за онези, които са нямали възможност да купуват агнета или нещо по-голямо, Бог не оставя така нещата. Той им казва, че може да принесат в жертва гурголичка, гълъбче, само и само грешника да бъде чист и свят пред Бога. Слава да му бъде на такъв Бог. Принасяне на жертва. Какви? Задължително трябваше да бъдат животински. Какъв е символът на това? Сам Йоан вижда в 1.29. Казва, ето го Божия агнец, който ще носи греха на света. Йоан вижда наистина Исус идващ, който ще носи товара, греха на света. Йоан вижда нещо, което никой друг човек не може да види. Йоан е предтеча, който
проправя пътя. Знаете, след като еврейският народ е изведен от робство, трябваше Бог да говори лично на кой първо? Сещате ли се? На Мойсей. Той казва да направите това и това и това. Еврейският народ беше закоравил сърцата си до толкова много, че абсолютно не ги интересуваше какво се случва. Сега, когато те излизат от плен, даже те започнаха да роптаят. Ако си спомняте какво казват, по-добре да бяхме измряли, да си бяхме останали там. Сега Мойсей, лично Бог говори на Мойсей. Трябва да направиш това и това, това и това. Нали, няма да четем всичко. Казва, за да обитавам помежду народа си. Бог искаше лично да присъства, лично Бог да обитава помежду тях. Каква грижа от страна на Бога, брати и сестри? През деня, когато е било толкова горещо и топло, имало е облак, който те са пътували, облак, който им е правил сянка. През нощта е имал огнен стълб, който пък ги е топлил. Бог се грижи до такава степен за човека. Лично грешника трябваше да заколи жертвата. Трябваше да гледа в очите, да положи ръце върху жертвата, за да премине грехът от човека върху животното, което няма никаква вина. Исус, както нямаше никаква вина, така стана грешен заради нас, за да бъдем ние праведни. Тези служби се извършват отвън, но веднъж в годината. Принасяха се жертви, никой нямаше право да влиза там. Но само веднъж в годината първосвещеника трябваше да принесе първо жертва за себе си и след това да влезне в пресвятото място и вече, дали в деня на умилостивението, сеща ли се как се казва? Йом Кипур, благодаря ви, да. В този ден ставаше очистването на храма. Бог иска да обитава помежду народа си. Искам да чуем още една песен, след което ще продължим нататък.
песен. Най-хубавото нещо обаче днес в наши дни е, че Христос точно в определеното време Божия агнец е бил принесен в жертва и земното светилище става безполезно. Бог ясно е открил това, което е, когато се е разкъсала завеста на храма. В момента на Христовата смърт, чрез разкъсването на завеста, посредническата работа на свещеника се поема от Исус Христос нататък вече, до наши дни. И днес ние спокойно можем да отидем с вас да застанем пред престола на благодата. Спокойно можем да отидем да кажем на Исус онова, което ни пречи, да кажем на онова, че на това, което ни притеснява. Въпрос. Защото грешника имаше предели докъде да се движи. В старозаветно време, както започнах от начало, виждате, че грешника отива до едно място, принася се жертвата, заколва се жертвата, но имало завеса, която грешника не е могъл да влиза вътре. Сега, когато Христос умира, стиховете казват, пак ще ги прочета, а Исус, като извика със силен глас, предаде дух и ето завеста на храма се раздра отгоре до долу и земята се разтресе. Когато Исус издъхва, извика със силен глас. Завесата, когато се раздира отгоре до долу, това показва, че пътя към самата завеса е самия Исус Христос. Пътя вече е отворен. Сам грешника може да отиде и може да падне на колене. В случай, че грешника не можеше да отиде и това място, което беше ограничено през святото, греха и святостта не може да стоят на едно място. Според Римляни 6:23, греха се наказва със смърт. Но слава да бъде на Исус за това, че Той с Неговата кръв, с Неговите рани казва, ние се изцелихме. Сега, когато Исус умря, не е нужно да принасяме животински жертви, защото Исус е жертвата на Новия Завет. Предсказана е Христовата смърт още от старозаветно време до края, от началото на Библията до последната книга Откровение. И най-хубавото и най-радостно нещо е, че Бог в лицето на Исус Христос изпраща благодата да обитава помежду нас. Благодата е самата благодат е Исус Христос. Самите първосвещеници, които нали, са принасяли жертви, те са започнали вече да злоупотребляват със своето положение. Пастор наскоро го изнесе в една своя тема. Те буквално са си правили търговии, знаете, в самия храм. Имало е всякакви животни, които са били вътре в храма и те, когато грешника завежда жертвата, те казват, тази жертва не е достатъчна. Трябва да си купиш от нас, да си купиш. Представете ли се обаче каква е реакцията на Исус Христос, когато Той влиза в храма? Спомняте ли се какво се случва? Исус Христос обръща масите и казва, пуснете гълбите, пуснете животните. Той им казва, че не е нужно вече. Не е нужно да има такава търговия. Не е нужно да грешника да принася жертви. Не всеки от нас може да отиде спокойно при Исус Христос. При благодата, която е дадена. Исус Христос умря с нашата смърт, за да може ние да живеем с Неговия живот. Йоан 10:10 много ясно и точно го казва. Аз ви дадех живот и то, да го имате, казва, в изобилие. Възползваме ли се от това, което Исус Христос ни е дал? Или все още принасяме жертви, които на нас са ни угодни? При положение, че самите стихове казват, че жертвите са били до тогава и след това вече не е имало жертви. Спомням си, аз бех малко дете, когато нашия квартал се принасяха много жертви. Правеха се курбани, принасяха се, готвеше се. Не мога да сетим точно кой ден беше. Митров ден. Да. Но си спомням това, такива приготовления правиха, представете ли си? Но сега, когато Исус Христос е умрял, жертвата на Новия Завет, Той ти казва, не е нужно. За какво трябва да принасиш жертва? Аз съм жертвата. Ти какво можеш да направиш? Ти можеш да приемеш тази жертва за тебе.
Как се приема тази жертва? Единствено чрез вяра. Единствено чрез вяра се приема тази жертва. Питам ви, за всички имаше, за всеки един грешник, имаше ли жертва? Имаше. Снощи пастора, това ми е в темата, говореше за Авраам и за неговия син, който трябваше да бъде принесен в жертва. Какво му е било на този родител да принесе до тогава? Обяснява, че това е било детето на старостта му, че не е имал други деца. Бог му казва, че трябва да го принесе в жертва. Ражда ти се едно едничко дете и Бог ти казва, трябва да го принесеш. Детето е било на възраст юношеска, от 16 до около 20 годишна възраст е било. Детето не е било глупаво и вече вероятно се е досещало, когато са вървели и дотидат на самата местност Мория, ако не се лъже беше. Детето няколко пъти задава въпрос на баща си, тате, къде е жертвата? Бащата отговаря, Йова Ире, Господ, което значи Господ ще промисли. Те са вървяли и вече когато стигат на място, детето е носило дървата, които нали, бащата трябваше да построи алтар, да принесе в жертва своето дете. Авраам беше убил вече своето дете в съзнанието си. Защото Бог видя, когато дигна ножа, той казва, не дей, Авраме, има жертва. Изведнъж се появява жертва. Тази жертва не я бех за него, аз ставам или вие, брати и сестри. Това е делото на Бога. Бог промисли. Ако Бог промисли за детето на Авраам, за Исак, защото баща му щеше да го извърши. Той вече беше го извършил. Обаче, представяте ли си? Бог не промисли с жертва за своя син Христос. Каква агония, каква мъка, когато Исус Христос трябваше да бъде принесен в жертва? Знаете как той носеше своя кръст? Отделно на това, което се случваше, Библията казва, че той е бил оплюван, бил удрян, играли се поругаван, хвърляли с жреби за дрехите му, а слагали са му, спретеха трънен венец и казва, айде, нали си цар, избави си сега себе си, покажи, че си такъв. Смирението на Исус Христос, Божия агнец, който се смирил до такава степен, величието на небето слезе на земята и показва смирение. Кои сме аз и вие, брати и сестри? Ако Христос се е смирил, то колко повече ние трябва да се смиряваме. Познавайки Христос, благодата, която ни е дадена, ние трябва със смирение и с вяра да приемем това, което Бог е извършил за нас. Исус Христос носеше достойно своя кръст. За миг не зададе въпрос, да има някакъв въпрос, който да каже, ами, не ме интересува за човешката раса. Обажа се в него, той казва, Боже мой, Боже мой. Пита, задава въпроси. Защо си ми изоставил? Нормално е да питаш своя баща, който той е създал. Представете ли си? Ако сега аз, като родител, кажа на моя син, Мирославе, трябва да дойдеш, аз съм в Пловдив. И в един момент му звъня и му казвам, не съм вече в Пловдив, а трябва да дойдеш във Варна. Какво може да зададе моя син като въпрос? Защо? А Христос прави ли го? Казва, Боже мой, защо ме изостави? Христос е разклатен, разколебан, обажа се в него човешкото. Но Христос никога не е използвал за себе си божествена сила, брати и сестри. Той никога не е поискал за себе си сила. Носеше кръста си достойно. Беше прикован на кръста. Беше причислен според Словото Божие помежду двама разбойници. Какво му казваха? Един му казва, ако си Господ, избави, казва себе си, избави, казва и нас. Христос толкова е смирен, толкова смирение показва, че аз не знам, понякога се чуди на самата човешка раса. С ръка на сърцето казвам. В лицето на един такъв всемогъщ и суверен Бог, който иска да те спаси, аз и ти умишлено се дърпаме и не искаме да не му позволяваме. Той иска да го направи, ти му казваш, не ми трябваш. До кога ще бъдеме такива? До кога ще бъдеме такива? Ако ние като Божи люди, които сме приели Христос в живота си, трябва да вървим и покорно да носим кръста си всеки ден. Както го направи Христос?
Има ли стихове в Библията, казва? Всеки казва, който иска да ме следва, нека вдигне кръста си да ме следва така, като ме следва всеки ден. Какво иска да каже Христос с тези стихове, брати и сестри? Да изоставим нашето его, да изоставим нашия егоизъм, да изоставим всичко това, което ни пречи и така да го следваме по правилния начин. Ние си измисляме начини, по които на нас са ни угодни и са ни добри. Ние искаме да следваме Христос по начина, по който ние вървим. Сутринта някой от братята казва, възможно ли, каза, от един извор да тече, казва, и горчива и сладка вода. Не може да служим на двама господари. Времето наближава и наистина с това, което Бог е направил, с тази раздрана завеса, Той ти дава право да отидеш при Него и да го следваш. След като има завеса, ако има една завеса сега пред мен, аз мога ли да ви видя? Христос е отдръпнал тази завеса. И сега ние можем да стоим, да го гледаме, казва, открито според Коринтияни. И да се преобразяваме от слава в слава. Възползваш ли се от това да гледаш Бог с открито лице и да казваш, Господи, позволявам ти да ме преобразиш. Ние не искаме да се покорим на Бога. Ние не искаме да дадем право на Бога да ни спаси. Ние искаме да си правиме ние каквото искаме и така да отидем на небето. Но Словото Божие казва, че не ще отидеме така. Трябва да има една подготовка. Трябва да има сериозна подготовка от страна на човека. Точно за това е дадена тази благодат. За да те доближи по-близо до Христос и по-близо, и по-близо, и по-близо. Снощи сина ми е с някакъв вирус. Дигна температура 39,5. Не спах до 2,5. Изучаха думите, които сега ги изговарям. И казвам аз, ако земен родител имам такава грижа за моето дете и не спа цяла вечер, за да го обгрижвам и да видим в какво положение и състояние. Представяте ли си в какво положение бил Бог Отец, когато неговия син е страдал? Стихове в Библията казват, ако вие като родители сте зли и знаете да давате блага на децата си, то колко повече аз. Ще му дадеш ли, казва, камък, ако ти поиска яйце? Ще му дадеш ли, казва, вместо риба, скорпио? Не, не. Родителът желае. Целта на Христос е да ни спаси. Ние защо упорито отхвърляме онова, което Бог иска да направи за нас? Понякога си казвам, Господи, такива, да ние сме по-лоши от еврейския народ. Непокорството на еврейския народ ги кара да се въртят в един кръг омагьосан. Така и днешно време с нас, брати и сестри. Ако ние не сме в робство и не сме в пустинята, в буквалния смисъл, по друг начин се въртиме в един омагьосан кръг. Ние сме роби, да, така е. Прав си, брат Зафир. Но знаете ли какво? За да не си роб, а да станеш син, трябва да позволиш. А това си изисква да кажеш, да, Господи, позволявам ти. Направи ме твой син. Той обещава, даже казва, вие сте синове и дъщери, вие сте царство, свещенство, свят народ, който Бог придоби за себе си. Не може ли да кажем, от днес нататък решавам да последвам, да бъда твой последовател, верен на Господ? Не може ли да го кажем това? Не казвам, че ще станем ангели, които няма да бъдат безгрешни, но когато предадеш товара си на Бог, тогава му позволяваш да те спаси. Не може да упорито да се отдръпваш, а пък той да иска да те спаси. Единственото нещо, което не може да направи Бог, е да те спаси на сила. Той може да го направи, но да, нали, казваме, че претендираме, че имаме свободна воля. И Бог зачита това, което е заложил в тебе. Той ти казва, да, използвай твоята свободна воля, макар и че не я използваш по правилен начин. Той те удостоил с правото да взимаш решения, да правиш каквото искаш. И в крайна сметка, нашето движение днес
Нашето движение днес определя срещата ни в бъдещето с Бога. Ако днес ти вървиш по начин, по който не е угоден на Бога, тогава как ще се срещнеш с Него? Стихове в Библията казват, не всеки казва, който ми казва Господи, Матей 7 глава, но онзи, който върши волята на Отца ми. В онзи ден, казвам, мнозина ще дойдат и ще кажат, Господи, в Твое име това, това, изреждат претенция. Лекувахме болни, изцелявахме, правихме възкресения. Добре, ако се бил на страната на Бог и претендираш, че е такъв, че си такъв, за какво тогава Бог ще ти каже, махни се, ти, който си вършил беззаконие, ти, който си вършил неправда. Нека да се новородим, да не бъдем от онези, които предпочетаха Варава вместо Исус. Наистина, ако ние сме новородени, ние ще бъдем християни, които ще избираме Христос, а няма да избираме лукавия. Варава е образ на самия дявол. Представете ли си? Тълпата беше омагьосана буквално, която викаше разпни го и техните гласове наделяха на това, което искаха другите. Пилат казва, аз не виждам вина в този праведник. Жената на Пилат, знаете, сън, явяване, но еврейският народ буквално и умишлено разпъна Христос, като предпочете един убиец вместо Христос. Виковете на тези хора наделяха. Виковете на тези хора заведеха Исус Христос на кръста. И те умишлено искаха Варава, а не Христос. Има един човек, който третата глава на Йоан обяснява първите стихове, че иска да отиде при него и той го прави посред нощ. Той се казва, сеща ли се как? Никодим. Това се намира в трета глава, от първи до шести стихове. Той му задава въпрос, как да се новороди? Физически невъзможно, казва, аз обратно да се върна в отровата на майка си. Това, че Никодим беше първосвещеник, юдейски учител, това не го правеше човек, познаващ цялата истина. Той не се беше новородил и това беше неговия проблем. Обаче, знаете ли какво? Виждам в него една искреност и той с отиваните са при Христос казва, аз не го разбирам това. Кажи ми как да стане. И Христос му обяснява. Със сила от небето даден отгоре, човек може да се новороди. Възползваш ли се от тази сила, за да те преобрази Бог? Аз наскоро казах, ако си спомняте на молитвената седмица. Ние всеки дневно трябва да се преобразяваме и обновляваме чрез Святия Дух. Покорството, нашето покорство ще позволи на Святия Дух да ни преобрази. Дърпайки се назад, няма как да стане. Нека чуем още една песен, след което пак ще продължим. Thank you.
Какво значение днес има за мен раздраната завеса? Най-вече разкъсването на завесата в момента на Исусовата смърт драматично символизира, че неговата жертва, проливането на неговата собствена кръв е била достатъчно изкупление за греха. Това означава, че сега към пътя към пресвятото място има свободен достъп. Когато Исус умря, завесата се раздра и Бог излиза от това място, за да не се върне никога повече там. Нека да отворим Деяния на апостолите, 17 глава, 24 стих. Бог, който е направил света и всичко, което е в него, и тъй като е Господ на небето и на земята, не обитава в ръкотворни храмове. В известен смисъл, завеста символизира Христос като единствения път до Бог Отец. Той казва: Аз съм пътя, истината и живота. Йоан 14:6. Евреи 10 глава от 19 до 20, до 20 стих. Нека го прочетем. И така, братя, като имаме дръзновение да влезем в светилището чрез кръвта на Исус, през един нов път и живот, който е открит за нас през завесата, т.е. плата си, и като имаме велик свещеник над Божия дом, нека пристъпим с искрено сърце в пълна увереност на вярата, след като сърцата са ни били поръсани, за да очистим от зла съвест, и тялото ни е било измито в чиста вода. Завесата в храма постоянно напомняше, че грехът прави човечеството негодно. Изградена стена не може да общува греха със святостта. Сега тя е премахнена и грехът в лицето на Исус Христос, първосвещеника на Новия Завет, той ти дава право и достъп да отидеш до него. По времето на Исус Святия храм в Ерусалим беше център на юдейски религиозен живот. Буквално са се занимавали, както ви казах, с търговия и тем подобни. Христос им казва, че по начина, по който те са тръгнали, така не може да бъде. Особено на водачите, които претендират и чакат Бога. Всичко тогава, когато Исус направи в храма, им показа, че Мойсеевият закон не трябва да съществува вече. Сега вече нито кръв от животни, нито от телци, нито от юнци, но с скъпоценната кръв на Божия агнец. Нека наистина, брати и сестри, да пристъпим с чиста съвест и пълна вяра и увереност в Бога, да очистим сърцата си от зла съвест, като пристъпим и отидем при престола на благодата и да му кажем: Боже, има сърце, което е непокорно, сърце, което е нечисто, промени го и да му дадем правото да го направи. Давид моли за нещо, което е много важно. Сърце чисто сътвори в мене, Боже, и дух постоянно обновява вътре в мен. Защо сърцето на човешката душа е така много често пъти използвано в Библията? Знаеме всички какво е сърцето, с какво е свързано, че това е разума на човека. Езекиил казва, че трябва да стане една трансплантация, едва ли не. Тази трансплантация се извършва с помощта на Святия Дух. Нека позволим Бог да направи тази трансплантация в нашите души, за да може един ден да станем чисти пред престола на благодата. Амин. Брати и сестри, чухме хубавата проповед. Какво? Завесата. Коя беше тая завеса? Сега отпадна от нас всичко. Всички тежести, без да даваме нищо от нас. Само иска Господ да не докара на колене, да го признаем и всичко в нас да възкръсне, както каза брат Дани. Брат Дани каза още, че свещеникът, който
живее в такъв храм, който не е ръкотворен от Божия, всичко е строен от не човешка ръка, не ръкотворен, живее в света, светих, Господ Исус Христос, чака твоята молитва, зависи от теб. Ако ти не брежиш да се молиш за твоя син, за твоя дъщеря, за твоята майка, няма да видиме нищо. Само каквото и да поискате, казва Господ Исус Христос, в Мое име ще ви бъде. Сега, нека да се изправим и да се помолим. Замолени сме също да се молиме за Ана и Сиси и за молитвата на Емили за чисти изследвания. Представете си, че молитвата какво може да направи. Затова ще призовеме двама човека да се молят. Нека се моли брат Саши и брат Зафир. Амин. Святи Божи, моля те от дъното на душата за Емили, за Сиси, за Ани. Моля те, Господи, ти да ги изликуваш сега. Моля те, Татко Небесен, да благослови всеки, който е прекрачил прага на Твоят молитвен дом. Има много хора, които са дошли за първи път тук. Моля те, остави ги в Твоята благодат да се потопят, Господи Исусе. Святи Боже, благослови и Стянчо, който си намерил вече място в голямото семейство. Нека да стои тук с твоите родители от двете страни и двете фамилии. Чакам твоята намеса, ти да ни дадеш една прекрасна събота, останалите часове да се радваме в тебе. Онова, което ние не знаем да просим, ти ни го дай заради името си, обгърни всека една душа с твоите прободени ръце, да има радост днес в съботния ден. Амин. Църквата е замолена да остане. Отново напомням на кръстените, че трябва да останем.